Неугледен на външен вид, но сладък отвътре. На някои места по света наричат кокосовия орех страшилище. Не само заради влакнестата му обвивка, но и заради щетите, които може да причини, падайки от високо. Кокосовият орех всъщност не е никакъв орех, а костилката на плода на кокосовата палма. Ако получите почтенска картичка от някой остров с топъл климат, на нея неминуемо ще има такива дървета, тъй като са разпространени из тропиците по цял свят. Извисяват се до 30 метра и за една година могат да родят стотина плода, всеки от които тежи до 2,5 кг. Плодовете растат на гроздове и са обвити с ципеста обвивка, дебела между 5 и 15 см. Плододаването започва след петата година, достига максимума си едно десетилетие по-късно и приключва след около век. За височината си кокосовите палми са изключително тънки, като на върха диаметърът е 30 на сантиметра, а в основата най-много половин метър. Въпреки това дърветата са доста стабилни и гъвкави и издържат на силни ветрове, каквито в тропиците са ежедневие. Затова допринася и добре развитата коренова система, която държи палмата здраво в земята. Палмите вирят най-добре на песъчливи глинисти почви и се нуждаят от постоянна температура над 20 градуса, както и от много влага. Затова и плантациите са разположени основно по морските крайбрежия и по протежение на реки с постоянен отток. Родината на кокоса най-вероятно е континенталната част на Югоизточна Азия, както и островите в Южния Пасифик. При разкопки в Австралия са открити в каменелости от Миоцена, т.е. от преди най-малко 5 милиона години. Това прави кокосовите палми едни от най-старите дървета на Земята, оцелели до наши дни. Разпространението им е ставало както по естествен път, така и от хората. Установено е, че паднали в морето плодове могат да изминат големи разстояния, носени от теченията, и да покълнат отново, щом стигнат до нова суша. С напредване на уменията на човека да преодолява все по-големи водни пространства, кокосовите палми се разнасят и с останалите острови на Тихия океан, като достигат и до Мадагаскар. Оттам до източните брегове на Африка са пренесени от арабски търговци, а до Америка стигат с европейските откриватели. Още през древността палмите се отглеждат целенасочено за добив на плодове, дървесина и влакна. Прибирането на реколтата е трудна работа, като на места в Тайланд, Малайзия и Индонезия за целта се използват дресирани маймунки, които се покатерват и откъсват плодовете. В повечето случаи обаче по дърветата се катерят хора, а когато тези са по-ниски, перитбата се извършва с остри ножове, привързани за дълги пръчки. Най-ценната част от кокосовия орех е бялото му месо във вътрешността на костилката, наречено копра. То е дебело няколко сантиметра и се крие под твърдата обвивка. Кухината е пълна с течност, кокосовата вода. В 100 грама копра се съдържат 45 грама вода, 36 грама мазнини, 4 грама белтъчини и около 5 грама захар. Богата е на минералите калий, калций и магнезий, както и на витамин С. От месестата част на костилката се добиват познатите в сладкарската индустрия кокосови стърготини, както и масло, което се ползва като мазнина за пържене и печене и намира приложение и в козметиката. А така нареченото кокосово мляко се прави от настъргана копра, накисната във вода и след това изтискана през марля. До преди 10 ноември кокосовите продукти бяха почти непознати у нас. Всяка домакиня изпадаше в екстаз, ако някой донесе от чужбина пликче с търготини, които се поръсваха изключително пестеливо върху домашните сладкиши, сякаш бяха от 24-каратово злато. Днес вече този деликатес не ни прави впечатление, когато го видим по рафтовете. Въпреки това е хубаво да помним, а за по-младите да научат, че нищо на този свят не идва даром. Освен, разбира се, ако не се излежаваме на някой тропически плаж и не ни тупне някой кокосов орех по главата. Добре, че Нютън е бил англичанин, а не жител на Полинезия, иначе и до днес нямаше да знаем, що е то гравитация.